Започваме с Соннал Голдермарки наляво. Здравейте, аз съм Мирела и в днешното видео ще разгледаме четвърто пумсе в таеквондо – Тайгук Сажанг. Четвърто пумсе символизира гръмотевицата и изразява силата и решителността на бойното изкуство. Четвърто пумсе съдържа 5 основни движения, като ще разгледаме всяко едно по-отделно. Започваме с блок Соннал Голдермарки. Това е техника за защита, която включва и двете ръце. Защитаващата ръка е поставена на нивото на слънчевия сплит, като лакътя е прибран до тялото. Лакътя на предната ръка също е прибран до тялото, а пръстите са леко свити. Второто движение се казва удар Пьонсункут Сево Чироги. Това е пронизващ удар с пръстите на ръката в тялото на противника. Палецът е изцяло свит, останалите пръсти са леко свити и стегнати, за да може да бъде предотвратено нараняване при нанасяне на удара. Продължаваме с третото движение, което се казва Джебипум Анчиги. Тук са събрани две техники, а именно блок Соннал Олгомаки и удар Соннал Анчиги. Четвъртото движение, с което ще продължим видеото, е удар Йоп Чаги. Това е страничен удар с крак, чрез който нанасяме с долната част на стъпалото удар върху опонента. И завършваме с удар Дънджумок Апчиги. Това е удар, който започва от нивото на слънчевия сплит. Ръката е в юмрук, удряме с горната част на кокълчетата и нанасяме върху лицето на опонента. Сега ще преминем към бавното изпълнение на цялата форма. Започваме с Соннал Голдермарки наляво. След това преминаваме в Пьонсункут Сево Чироги. Изпълняваме същото нещо в другата посока. Преминаваме напред в Джебипум Анчиги, Апчаги, Чироги. След което имаме две йопчагите с заден крак. Обръщаме се през гръб. Бакат палмок, монтум бакат маки. Апчаги и връщаме в монтум маки. Бакат палмок, монтум бакат маки. Блока в другата посока. С заден крак изпълняваме от диткоби удар Апчаги и връщаме в монтумаки, след което преминаваме назад. Нанасяме удар Апчаги и Дънчумок Анчиги. Събираме в къса позиция наляво, блок монтумаки, Чироги, другата посока същото нещо и завършваме в дълбока позиция Апкоби, монтумаки, два удара с ръка и повтаряме още веднъж Апкоби, монтумаки, тулбун чироги. И с това нещо приключваме формата. Така ще приключим днешното видео. Надявам се да ви е било полезно.